Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Току-що се прибрахме с децата от лекар. Слава Богу, никой от нас не е болен, просто Амелия имаше... Ей, хора, чакайте, че си говоря с нашите приятели! Явно и те си говорят с техните приятели. Амели имаше рутинен преглед. Просто да видим дали всичко върви добре. Всичко е наред, много съм щастлива. Единственото, с което се борим все още, е един обрив, който получи на буските. Не знам дали някой от вас има същия проблем или детето му, но аз като дете имах подобен проблем. Получават се едни много малки ситни пъпчици, като беличко вътре, които не могат да бъдат изтискани. Вкъщи е лудница. И които с каквото и да се мажат, не се маха. И лекарите не знаят как се справят с това нито в България, нито тук. До сега не съм намерила решение. Самото нещо се казва кератозис пиларис, така че ще съм много благодарна, ако някой има идея, ако някой е преживял това нещо. Добре, мамо. Ако някой е преживял това нещо с себе си или с децата си и сте се справили с този проблем, да ми препоръчате някакви мазила или нещо, с което да го третираме. Какво правиш, мамо? Аз тренирам. Тренираш? Тук пише, че се трябва да се тренира. Така ли пише? Аз да тренирам. Това на тата е часовника ли? Да. Натренира ли си сега? И така има тата тренирам. И ти ли тренираш сега? Брав! Здравей, Кенди! Виждате тук времето колко е приятно, само да си пуснеш някакво хубаво филмче, да си направиш пуканки и да си седиш вкъщи на топо. Но мисля да заведа децата малко по-късно в библиотеката. Тук в местната библиотека постоянно организират някакви неща с децата. И днес ще видя какво имат по програма, за да не прекараме целия ден вкъщи. Преди обаче да излизаме и да правим каквото и да е, трябва да се взема с къща, защото е в просто ужасно състояние. Такъв период съм последните една-две седмици, че имам много задължения, които са свързани само и единствено с седене на компютъра. Главата ми става е такава и в същото време къщата става се по-разхвърлена и по-разхвърлена. Аз всеки ден така поприбирам полеко, колкото видимо да изглежда подредена, но положението хич не е добре, затова днес ще си отделя поне около час, за да поправя навсякъде. Виждате тук навсякъде пълна лудница, особено в коридора, насякъде има якета, глупости, трябва да се справя с това, трябва да ходя да върна тези бутилки, знаете, че ние си рециклираме бутилките. И това са горе-долу плановете ни за деня. Вчера за първи път през живота ми бях на кросфит и щях да умра. Първо, че днес не мога да ходя, едва ми станах от леглото. Второ, че вчера, сигурно около 4 пъти по време на тренировката, мислех, че ще повърна, ама наистина. Толкова тежка тренировка, толкова интензивна, никога не съм правила. А по принцип много обичам такива високоинтензивни тренировки, правя обикновено вкъщи или в фитнеса, но никога не съм ходила на кросфит, направо ми разказаха играта. И въпреки, че вчера докато тренирах си казвах, че никога повече през живота си няма си го причина това, днес съм на друго мнение, искам да пробвам поне още няколко пъти, докато ми свикне тялото. Аз вчера направих грешката да се изсиля супер много още в началото и да си изхъбя енергията и накрая вече умирах. Но много добре според мен ще ми се отрази на тялото, защото наистина е супер, супер, супер тежка тренировка. Като гледам, Брайан вече тренира. Той няма нужда от кросфит. Някой от вас пробвал ли между другото кросфит? Ако да, кажете ми, че става по-лесно, моля ви се. Някой от последните ми постове в Инстаграм присъстват тези тиквички и всички ме питахте откъде са, дали са истински. Не, пластмасове са. Тази година реших да взема пластмасове, защото миналата бях взела такива малки декоративни, мисля, че от Lidl. Амели, не може таблета, знаеш. Не давам. Не може да рисуваш, може рисуваш на лист. Виждате ли, само да не гледам, веднага се присламчва някой към таблета. Както и да е, бях взела такива тиквички декоративни, мисля, че от Lidl или от някой такъв подобен супермаркет. Първо, че бяха доста скъпи.
аз е толкова мънички. Второ, че децата бяха взели една от тиквите, я бяха завряли за дивана и в продължение на 2 седмици тя се беше разплула и вкъщи миришеше на труп. Аз мисля, че наистина някой е умрял. Какво ли не правихме? Проверяхме. Кенди я проверява 1000 пъти да не биде, защото тя много обича да излиза в градината и ако намери нещо, което е гнусно, да се отърка в него. Къпахме я нея, чистих насякъде, проветрявах бухулци. В крайна сметка, съвсем случайно погледнах за дивана, видях тази разплута тиква и реших, че никога повече няма да помисля истински. Тези се оказаха доста добра имитация и ще си ги ползвам вече всяка година. Трябва да изкарам, имам още няколко неща за украса, но трябва да ги намеря къде са. Какво? Та играеш с балона навънка? Добре, облечете си яхтата и отивайте в двора. Да ви снимам навънка как играете? Да. Добре, айде. Деца, ще снимам от тук, защото иначе ми е много студено. А не ми се облича. Ей, колко много балони! Време вече да зазимим двора. Обаче не ни остана време, тук последно време. Трябва да си подстрижим храстите, които скоро ще достигнат до небето. Може се катериме като Джак с бобовото зърно. Вижте колко са високи. Дечица, айде играйте си. Мама ще поуправи хола през това време. Нали? И никакво каране. Нали? Да. А, така. Викай, Кенди, айде да играеме. Не вътре! Добре, ама не вътре, защото стават петна коте. Кенди, искаш? Кажи, Кенди, айде да играем. Кенди, идвай да играем. Кенди, айде навънка. Хайде навънка. Кенди, айде навънка. Кенди, айде навънка. Мога да я бутна. Не, мога да я подбутна. Е така, оп. Айде, Кенди, навънка. Ето. Айде, ма да играете с нея, да не изолирате. При цялата лудица покрай мен реших да ви покажа аутфита ми за днес. Обикновен черен клин. И най-любимата ми блуза на света, която не мисля, че ще свала до другото лято. Купих си я от Harry Potter World на Гриффиндор. Ето тук има знака. И е много, много е мекичка. Вижте каква материя е отвътре. Там е ли правим обяд? Тя се грижи всички черупки да бъдат начупени добре. После да ги свърлим. А аз правя яйчица. Доста честно обядвам я яйчица, защото е най-лесно. На нас не ги правя с протеинов хляб, с авокадо, с шунка. На децата обикновено има режа краставичка, слагам им кашкавалчи и някаква филийка за по-бързо. Ой, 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 чакай, мамо. Ето ти. Сега тук се избърши. Обаче искам да ви покажа моето откритие. Наскоро започнах да използвам тигана, който е за палачинки, който е така разграфен за палачинки, за яйца. Стават перфектните яйца на очи, както и тези, които са разбити. Оле, мамо, мале, чакай, стой. На децата им разбивам предварително яйцата и след това ги правя като яйчени палачинки. Се получават супер вкусно, но исках да ви дам този съвет, ако случайно имате такъв тиган във къщи, че върши страхотна работа и за яйца. Амели? М? М? Кой е това? Кой е това? Кой е? М? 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 Какво е това? А? Айде са. Не, не, това няма да го ядеме. Айде сега да го изчисти. Не, това няма. Кой беше, мама? Мога да махнам някакво. Това кой беше да видя на снимката? Баба Лена. Айде, може, дай едното. Добре, дай ми твоето, ти дай твоето на тати. Дай ми го, мама. Ходещата закачалка, ако не я познавате, ето ме. Приятели, имам един въпрос към вас. Вие пускате ли си децата да излизат с такива костюми, които са за на принцеси, на понита, на спайдермен? Аз редовно им дава да излизат така, защото според мен е много забавно. И децата е хубаво да имат свобода на избор с какво се обличат. Стига да им е топло. Лошия Брен ли е? Добрия и лошия.
Пак едва ли си го има един пияница, къде тя му толкова се е напил и застанал пред едно гледа и почва се кара с него. Със себе си? Да, бе. Ето го музея. Какво е това, мама? Събуват обувките и влизат в замъка. Ома и ние трябва да съм вълз на Херуанс в Арана, на, на, на. Да, и ние ли трябва да ги събуваме? Еми, и ние ще ги вземем. Ай, да събуваме, какво да правим? Случи, друг път съм ви показвала този музей. Да, били сме един път. Един път сме били, защото всеки път те затварят много рано и по принцип децата като ходят на детска градина, не можем да смогнем да стигнем. Мамо, виж! А, вие излязохте от на дракона устата? Откъде влезахте? От дупето му? Да. Пази се, яме ли да се пусне? Дупе. Давай, яме ли, пусни се. Мамо, виж, има вода. Принцеса, да. Ти си от на дракона устата. Айде. Айде, принцеса. Идвайте! На дракона остапата. Идваме! О, внимавайте да не паднете във водата. Амели, ти можеш да минеш оттам, виж. Има едно малко тунелче. Искаш ли? Да. Айде през малкото тунелче. Тате, ти искаш ли да минеш през малкото тунелче? Тате, ще закриш само дупата му ще остане. Тате, ще мине тук. Не мога ли да ви намеря? А, къде сте? Тате, вау, децата си тръгнаха. Къде ли са? Е, доги! А-а-а! Не, не са тука. Е. Ма къде отидоха? Аха, има дупка тука. Мамо, не искам така мускулна треска, че не мога да се кате. Ти си като Рапунцел, пусни си косата. Пусни си косата, мамо, е така надолу като Рапунцел. Виж, е така, не. Чакай. Е така. Така. Рапунцел, здравей! Надявам се, че може да прекараме тук поне около половин час, 40 минути. Децата малко да се позабавляват. Хора, имам такава зверска мускулна треска, че не мога да си свивам краката. Да, мамо. Ей. Какво продаваш? Чакайте, отида малко да си купа сирене и хляб. Ще ми трябва после. Здравейте! Здравейте! Какво продавате? Всичко! Всичко? Всичко! Може ли една пица? Да, това е една пица. Това какво е? Един гефе. Благодаря. Колко ще струва? 300. Един. Мамо, един. Варня, да видим какво ще се падне. Като спре колелото на късмета. Само ти си един истински къци въпцаров, мамо. Ще учиш нещо хуманитарно. Вижте. Франтиц Рикен. Едно от най-важните неща в шведските училища и като цяло в шведското общество е хората да имат свободата да бъдат себе си, без значение от цвят, религия, сексуална ориентация. Училищата искат да създадат място, на което децата да се чувстват сигурни, да изразяват себе си. И са направили сега специална част в музея, в която да покажат различните части от шведското училище и защо смятат, че е толкова важно децата да вярват в себе си, да не прикриват вътрешните си желания, това което всъщност са, само за да се харесат на другите, което според мен е супер готино. Сега влизаме в следващата част. Ето, влязохме и в цирка. Я да видя, мамо. Моля, колко си силен. Я пак. Я да видя пак. Моля. Оле-ле! Най-силния Брайан. Я да видя. Айде, покажи ми какво има тук. Откъде си? Тук продават май попкорн. Пуканки? Не. Искате ли да играем тази игра? Да. Трябва да отговориме на всички тези въпроси. Ето тези въпроси и да намериме буквичките. Готови ли сте? Здравейте!
Здравей! Къде? Това твоята каравана ли? Да. Какво има вътре? Може ли да ми покажеш? Вау, колко ти е хубава! Имаш компютър, какво са това? Чашки? Това твоето легло ли? Опа, леко! Това твоето легло ли е, мамо? Ето ли? Я да те видя! Е! Виж така двете. Мудър педър, ма не. Научих Брайан днес да играем на война. Той вече беше полунаучен, явно в детската градина са играли нещо подобно с карти. Но хем играем на война, хем той се учи да разпознава цифрите и да познава коя е по-голяма. И за сега върви много добре. 6 ли е това, мам? Аз кунгина или аз? Чакайте, че някой тук иска да играе вместо. 6 ли е това, мам? А там отзад е читателския клуб. Чакайте да се взема картите. Така. 6 ли изкарате? Да. Аладин? 2. Кой печели? Добре. Направо ми смазва лагерите, Брайан. Това какво е? Ли е та? Не, тази му е най-трудна. 9. 9. А твоята коя е? 3. Кой е по-голям? 9 или 3? Да. 9. Точно така. Аз печеля. But I only hate you 'cause I love you so damn much. And I don't know what else to do. When I can't get through to you, no, I can't get through. Приятели, това ще е всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало, да сте забавлявали с нашия влог и ще се видим. Колко съм побеляла от светлината. Ще се видим скоро!